Поръчка за 1177 евро. Хайде да видим какво си купиха от нас. Това, което си поръчаха, са спални комплекти от висококачествен памучен сатен. Ще оставим снимки някъде тук, за да видите дизайните, които се получиха. Два от тях са стандартни комплекти за спалня. Два от тях са макси комплекти, включващи 2 единични юргански торби, голям долен чаршаф за спалня и 2 броя калътки. А последният вариант е комплект за кръгла спалня. Следващото, което си поръчаха, са 7 броя олекотени завивки, съответстващи размери на юрганските торби. 8 броя възглавници от висококачествена мемори пяна, които осигуряват перфектна опора на врата за качествен и комфортен сън. Следващото, което поръчаха, са 2 броя непромокаеми протектори, които са задължителен елемент за всяка добре поддържана спалня. Добавихме и покривало за една от спалните в елегантен и изчистен дизайн, който си пасва перфектно с останалата част от обзавеждането. А за да завършим цялото обзавеждане, добавихме 24 комплекта кърпи за баня, които са от изключително мека и плътна хавлия. Ако и ти търсиш обзавеждане за своят нов дом, свържи се с нас. А информация как да го направиш ще откриеш в описанието.